Здравейте, приятели! Днес ще ви покажа как се взима сок от алоe. Хубаво е всеки да си има домашно алоe вкъщи, за да може при рани, при охузвания, при изгаряния веднага да се задейства и да се вземе това ценно желе от гела, от алоето и да се нанесе директно върху по засегнатото място. Така сега ще ви покажа. Как се имате си алоето, първите дебелите листа, взима се през средата. Значи хубаво е 5 дена да не се полива алоето, да бъде с по-голяма концентрация на вещество. Да има по-малко вода, съответно. Изтисква се, хубаво се изтъргва и така добавени от няколко листа, взимат се най-долните, първите листа са най-дебели, така, взимат се мирише много хубаво, много свежо. Така. Полученият гел се слага във вода. Има една жълта течност, която са смоли. И тези смоли не са полезни за здравето. Те са леки и се отделят на повърхността на водата. Взема се с лъжичка, отделя се от водата, маха се това жълтото и после сока се през една обикновена цетка за чай се прецежда, да се махне водата и се замразява в малки кутийки. Примерно, имам си тук точно и такива кутийки, слагат се пластмасови да са, задължително, пластмасови кутийки, да се съхранява в фризер. Другия начин, който може да се смеси с мед, едно към едно гел от алоe и мед. Но така е с по-малка трайност и няма как да го запазиш за повече от 20 дена, примерно. В фризера се запазва за по-голям период от време. Така, благодаря.